Здравейте, вие сте с репортерското реалити Патерински лайф, Any of Den, празникът на всички, които уважават и знаят, че билките изграждат нашият имунитет и също така, разбира се, и църковен празник. За какво още ще говорим в предаването? Ще отидем и до автомагистрала Струма, там където всъщност се извършва така пробиването на тунелите. Разбрахте и за инцидента, за щастие без жертви, но ще видим какво каза премиерът Бойко Борисов. Там беше и министърът на регионалното развитие и благоустройство, инженер Петя Аврамова, министърът на вътрешните работи. Доколкото знаем, трима са пострадалите работници. Казали се, че са с всички необходими предпазни облекла и включително каски, но това ще се изяснява на проверка. Иначе те са транспортирани в Военно-медицинска академия. Та в този ред на мисли там беше и генерал-майор Венцислав Мутавчийски. Ще отидем в предаването, ще говорим и с професор Христо Мермерски. Днес е празникът на билкарите за природната медицина. Как всъщност тя успешно може да се противопостави на всички вируси, които могат да ни изненадат, особено сега, когато отново има пик на COVID-19. А на финала ще видим как Румен Радев си вкара автогол, наричайки прокуратурата политически играч и опитва да замаже скандала с Пламен Узунов. Сега, отиваме към темата, свързана с Българската православна църква, защото църквата по време на тогава, когато още изкачвахме платото, много се говореше, че заразата може да бъде в църквата. Излезе митрополит Гаврил заедно с Бойко Борисов и това, което направиха е, че всъщност храмовете не ги затвориха по време на COVID-19. Вчера обаче в Лерилският манастир Бойко Борисов заедно с екипа и придружаващите журналисти не носеха маски, затова получиха глоба от 300 лева. Та сега въпросът е как ще бъдем в молитва с Господа с маска или без маска? Какви са всъщност ситуациите около православните храмове? Сега ще направим разговор с отец Илиян Алексиев. Господин Алексиев, отец Илиян, здравейте! Здравейте, честит празник! Да, всъщност днес е Any of Den. Да започнем първо с празника. Защо Any of Den е църковен празник, а след това се превръща в покровител на всички билкари? Той всъщност, откакто си е Any of Den, винаги е църковен празник. Рождението на св. Йоан Кръстител, предтече Кръстител Господен. Иначе, преди да приемем християнство по тези земи, тук е имало езически почитания около този ден, свързани с лятно слънцестоене, обръщането на това да се намалява вече деня. Също така различни обичаи още от старославянските народи, които са свързани с мълчана вода, муми, бране на билки и всякакви такива неща, които пък, когато вече след приемането на християнството това съвпада с Any of Den, те продължават под някакъв начин да се асимилират двете. За голямо съжаление, след всички тия години, в които църквата беше на заден план... Говорите за комунизма? Не е само. Преди комунизма има един 60 годишен период на царското време, в което ние се опитваме да се възстановяваме, но се възстановяваме по западен начин. Преди това има 5 века робство, в което християнството е домашно битово. И съответно всичко това нещо първенствува с такъв един народностен характер. Добре, всъщност да започнем с това, което вече така все още си е тема и си говорим по нея. Пикът на COVID-19, след като вече един път изкачихме платото, сега имаме нова ситуация, въпреки че времето беше променливо, явно температурите, които са с висок градус, явно не го убиват толкова бързо този, може смело да кажем, мутирал вирус. Так, каква е ситуацията около Българската църква, как идват мирияните, с маски ли, необходима дезинфекция, правили се отново в храмовете? Ние не сме представили, не сме отменяли всичките тези наредби, които бяха от самото начало, независимо, че имаш усещане за отпускане. В храмовете си останаха и надписите, останаха си задълженията на служителите да почистват и да поддържат
храмова такава среда, така че да може да не сме разпространители. Мирените продължават да, в храма да са си на отстояние. Не сме събирали, не сме връщали столове, не сме отменяли маски. Единствено, само по време на богослужение, свещенослужителите и певците са без маски, но останалите си стоят с маски. Това за нас не е ново, при нас няма промяна, след като се влезе на закрито. А разликата е в църковните дворове, там където са изцяло църковни, а не граждански градинки, такива общински, където беше забранено преди време сядането по пейки. Сега просто вече, макар че и там са намалени и са на отстояние пейките, там това е единственото, което сме направили, да може да се сяда. Преди не можеше, в най-тежкия период не можеше и да се сяда. Не случайно ви задавам, не случайно ви задавам този въпрос, защото със сигурност ще има и контролни органи, както беше по Великден, и полиция в храмовете, защото сега сме в епидемична обстановка, тогава наистина бяхме в извънредно положение, но разликата е, че сега трябва да се носят маските задължително. Има други по-отхлабени мерки. Да, това ако някой наистина по някакъв начин влезе в храма и за някакво време, независимо предупрежденията или ние го пропуснем в някакво време и някой от тези контролерите изведнъж го хване, това ще е изцяло негова отговорност. Ние изпълняваме всички наредби. А е хубаво да се знае, че ние не парадираме с това, че сме се разминали, че не сме били причина. Напротив, пак се връщам на ония първите разсъждения. Държавата имаше лостовете и механизмите да стегне редиците, но тя препоръча един пожелателен характер. Съответно, сега в момента всички се сърдят, че това не работи. Още тогава в предишното ни интервю говорихме за малцинствата, за хората, които са собствена, изостанало си всякакви там други видове, които никой не им обръща внимание. Всичко това нещо не беше взето предвид и съответно ние в момента сега по някакъв начин ще женим тия последствия. Сената църква православната не е имала пророчество, че това нещо няма да ни удари. Но характера на православните християни е освен да са дисциплинирани, да не отвръщат на удара от едната буза, макар да не беше справедлив по наш адрес. Ние по всякакъв начин сме готови да посрещаме каквито и да било предизвикателство в този свят. Ама вижте, пак говориме, отец Илиан, за дисциплина, дезинфекция и дистанция. Да. И в този ред на мисли слагаме и самоконтрола. Да, разбира се, при нас това не е отменено, но просто имаше една ужасяваща атака. И тя беше с светото лъжичко, причастие. Да, точно така. Ние не го поемаме дихателно светото причастие. Защото едва ли не с... Вие така давате вирус, а не нещо за пречистване. Да, самия от щаба потвърдиха... Че се извършил с една лъжичка, да. Да, в момента, в който влезе в хранителния тракт, вирус се унищожава. Казаха го няколко кратно пъти. Смисъл, ние не го вдишваме. Аз не мога да свана. Още повече, както и тогава отбелязах, от вашата църква, то преминава през три дезинфекции. Става въпрос, че трябва да наистина да свикнем да живеем с този вирус, дори когато сме в молитва с Господа. В този ред на мисли случва се така, че понякога, когато отидеш на църква или в храма, трябва ли да носиш маска, но когато в заповедта е разписано на затворени, в затворени помещения и някакъв видеозапис или нещо, което показва, че премиерът е бил без маска, както и другите хора, и веднага Министерството на здравеопазването решава 300 лева глоба. Разбира се, това първо за него не е някакъв проблем за да ги плати. Второ, със сигурност той няма да парадира, че може да ходи без маска на такива места. Ще си вземе поука най-малкото, защото е по някакъв начин... А това показва и друго, че няма милост за никой, когато става въпрос за санкции. Точно така, въпреки че от 300 лева биха били проблем за някой човек, който няма доходи. Това между другото, сега Фандъкова точно това обмисля. Да. Как да отидат така, глобите да не са толкова солени, защото сега са били препоръчителни протоколи и така нататък, но сега вече да се направи така, че да има наистина възпитателен ефект, както е с колана при колата. Като да, караш автомобил, че... трябва да имаш предпазен колан. Това е лично мое мнение. Смятам, че не винаги глобата, под каквато и да била форма, може да бъде възпитател.
Ние отвреч ще чуваме такива примери, че българина, докато не го ухапе някоя глоба, той няма да се възпита, защото в чужбина спазва и така нататък. Да, в чужбина, по-скоро аз мога да кажа, че видях хора от щаба в Гърция преди една седмица, не спазваха правилата, за които ние в момента ни препоръчат да спазваме. Няма да споменавам имена. А пък в следващия момент хора, които могат да си позволят глобите, ще продължават да си ги плащат и няма да се поправят. Тоест, нека не всичко да се оправдава чрез това, че глобата е с възпитателен характер, а да се прикрива отзад всъщност желанието просто да се придобият едни пари. Това се отнася включително за сините зони, зелените и всички неща, мислите, за които първо само да ви питам, казваха едно. Ако мислите, че може да ги кажете тези имена, просто ги кажете, за да не си мислят хората, че става въпрос за нещо, което е така, ви е дошло, а вие сте видяли конкретен човек от щаба. Аз специално не желая да влизам в каквото и да било. Не знам на какво ще излезе, на къде ще продължи. Просто засякохме се на гръцкия пазар в Солун и там не видях поведението, за което на следващия ден вече препоръчваха. А пък видяхме какво се случи в Сърбия за един турнир на Джокович. Всъщност, знаем, се случи сагата с Григор Димитров. Да. В спорта вие се занимавали с това нещо. И ние забелязахме изведнъж сред една среща, не знам какъв бил този натиск, но фитнес залите изведнъж ги пуснаха. С оправданието, че не може на закрито, докато тренираш да си с маска, ами тогава защо ги пускате след като? Тоест за един пак можеш, за други не можеш. Много неща трябва да се измислят. Добре, кажете ми в църквата как ще изглежда ситуацията и с това да приключиме. В крайна сметка хората ще ходят с маски, тези, които са истински отдадени на вярата на Господ, предполагам ще спазват всичко, което е в епидемична обстановка. Да, при нас продължават хората да си го спазват това нещо и това вече минава 3 месеца. При нас не е имало някой да протестира, да казва не, никой не може да ми каже, или пък някой да се ужасява. Напротив, ние имахме достъп чрез... Има ли нарушители? На живо, да айде така да ви задам въпроса. Има ли нарушители, хора, които влизат без маски? Абсолютно, те са единици, но ние съответно им обръщаме внимание. Защото вие трябва да се превърнете тогава и в контролери, да казвате, трябва да си сложите маска на затвора. При нас също е препоръчително, въпреки че го казваме с един нормален тон, в който все пак хора, които се намират в църква, би трябвало да имат някакво благоприличие. Това не е, да речем, някакво чак толкова 100% обществено място, за да може да подлежи на граждански контрол. Хората са възпитани, ако някой нещо протестира, другите се застъпват, за да не се случват. Но не е имало такива неща при нас. Добре. Имало някакви опити начални. И един последен въпрос, понеже виждам, че в такива трудни времена и в трудни ситуации все повече се обръщаме към Бога, за да чуе молитвите ни. В този ред на мисли днес ми направи впечатление, че понеже Борисов беше на тунела при Струма и каза, добре, че са иконите покрай тунела, нали? Всъщност инцидента регистрирахме го без жертви, но срутване на скална маса. Ми, не знам. Това обръщаме към Господа, че... смисъл, колко е здравословно и колко трябва да се молиме, за да бъдем чути. Да, но преди обръщането към Господа същият премиер благодари за това, че по някакъв начин йогата е спасила хората заради гимнастиката и така нататък. Това са неща, които са несъвместими с православието и с иконите. Това го казвам като православен духовник. Не че препоръчвам на хората нещо, но просто това по някакъв начин в неговите очи... Не, по-скоро говоря за отношението държава-църква, защото това всъщност така изгражда и доверие в хората, а не малко пари се дават от страна на държавата. Да, това наистина в момента може да кажем, че живеем в мирно време в отношение на държава-църква, но това е далеч от идеала и образа, който трябва да бъде между тези две институции. Добре, благодаря ви. Още повече на днешния ден, последно с това ще завършим. Да, поне преди да завършим. Днешно време е Ениов ден. Така. Рождество на Стоян Кръстител. След 6 месеца, той е 6 месеца по-голям от Спасителя, ще бъде Рождество Христово, тогава пък деня ще почне да расте. Надявам се всичко това нещо, макар и есента, да се върне под някаква форма, нека така да имаме надеждата, че ще премине за следващата година и всичко това нещо да приключи с всичките му разделени и страсти. Добре, дано вашите думи да бъдат чути и потвърдени с молитва. Отец Илиан Алексиев от храм Рождество Богородично в предаването Патерински лайф. Отиваме към
тунела, за да ви покажем ситуацията на Струма, как я видяхме хронологично в видео. Трима души бяха затрупани при срутване в тунел Железница на автомагистрала Струма. По медицинската част две по-сериозни травми, без опасност за живота. Вече може би не че подценяваме двете болници, където са настанени в Благоевград, но генерално Тавчийски предлага в ВМА, защото едната е ортопедична, а другата, където има и травма в белия дроб, да го гледат по-дълго, имат барокамери, имат всичките по-съвременни апаратури, да ги наречеме, така че прецениха, докторите прецениха, видях се с двамата главни лекари и екипите вече сигурно са заминали. Пътуват вече за... Пътуват за Военно-медицинска академия. Зарадвах се на иконите в тунелите, защото Господ ги спаси тези хора. Какво се случи? Аз говорих и с работниците. Сега просто една част от скалата, нали, ако си го представите, 2 км готови тунел, ето навътре, от двете страни, общо са 2 км готови. Има 2-3 метра, в които забой се казва, където в момента се работи. След това се укрепва и продължават нататък. И точно там от дъждовете считат, виждате каква е скалата, можете да покажете на вашите зрители, не е камък каква е, и считат, че пропуснало точно там вода и е направила скалата рунлива и към 5-6 кубика са паднали. Срутването в тунела е станало в лявата тръба на южния изход. Веднага другите работници се притекли на помощ, спасили са ги и затова решихме да продължи работата в другия тунел и участъка отпред, докато тук съответно комисия, която госпожа Аврамова назначила, да проверят. 2 км тръби трябва да свържат северната с южната част, които трябва да се срещнат по средата. Като лястовички са по скатовете по 20-30 тонни машини. Виждате как. Всеки ден при всек най-малко невнимание и риск може да се обърне, може да падне, може да... Затова, ако е било лесно, за Олимпиадата за Гърция трябваше да е готова. Ама на качествено ли се е строяло? В смисъл, защо се е случило това? Те не са били внимателни и случайност ли е било? Случайност, която е вследствие на дъждовете и пропукване на... Има ли се защитно облекло? Ми казват, че всичко са имали. Сега, за да не се изказвам за нещо, което не съм компетентен, има проверка на прокурорите, има строителен надзор. По най-бързия начин ще излезат с решение. На този етап пробиването е на около 400 метра от северната страна, а срутването е станало от южната част, от към самата железница. Към момента е спряна работата и се очаква в близкият един час проектанта и строителния надзор да предпишат незабавни мерки за обезопасяване и укрепване на участъка, който се е срутил. Това е най-важното, а вече комисия, която ще бъде назначена днес с заповед, експертна комисия, ще направи пълно обследване, ще излезе със своите констатации и изводи. Виждате в какъв вид е планината. Не случайно давах пример вчера с Рилския манастир, защото и там слатището или срутището е просто изключително тежко. Ще има временна организация на движението. 6 милиона и половина е ремонта. Няма да... Това не е правилно. Важно е тук да не се бърза, а да се изпълнява много внимателно и много стриктно. И най-вече да внимават работата. Алпинисти работят на него, така че и там всеки момент на тези обекти се крие риск. Виждате, работят на стотици метри над земята, десетки метри над земята, десетки метри под земята, десетки метри вътре в планината. Български момчета и всеки път затова им казвам, пазете се, защото по-ценно от живота няма. На 600 метра някъде навътре е вече готов.
тези са рисковите 2-3 метра, където в момента копаят. Като ги оправят следващите 2-3, следващите 2-3. Те затова 24 часа работят, за да се предпазим от всички такива рискове.